Болестта като път. Глава 9. Сексуалност и бременност. Човек се съединява със своя противоположен полюс и в съединението изживява едно ново състояние на съзнанието, което нарича оргазъм. Той има неблагоприятния фактор, че не може да се задържи обаче във времето. Сексуалността вече открива първата половина на тайната. Съединят ли се две полярности, така че да станат едно, чувството за щастие прелива и се получава това щастие единство. Оргазмът е една малка смърт, защото също изисква да се откопчим от аза и отваря аз границата. Стерилност. Щом една жена не забременява, макар да желая дете, значи, че е или на лице неосъзната отбрана, или желанието за дете е нечестно мотивирано. Фригидност и импотентност. Зад всички сексуални трудности се крие страх. При разглеждането на всички сексуални проблеми никога не бива да се забравя, че у всеки човек е заложен както женски, така и мъжки аспект на душата и че в края на краищата всеки пол трябва напълно да развие у себе си и двата аспекта. Но първо трябва да се постигне съвършена идентификация с полът на неговото тяло и след това да се интегрира срещу положната част на душата, за да се получи единството.